дни преди да излети от Литва, самолетът е купен от фирма, регистрирана в София, разказва бившият собственик на машината пред сайта OffNews. Името на фирмата помните ли? Не помня сега, трябва да погледна. Има документи, но не са при мен в момента. Мисля, че пишеше, че е от София. Договор, всичко има, протокол за предаване. Всичко е законно оформено. На път към България самолетът вдига изтребители от няколко натовски държави. Според разпоредбите за защита на българското небе, нашите изтребители би трябвало да са във въздуха до 15 минути. Пилотите трябва да разпознаят машината и с решение на министъра на отбраната тя да бъде приземена. Липсата на комуникация с пилота на мистериозния самолет трябва да събуди притеснения, смята бившият министър на отбраната Николай Ненчев. Аз би го окачествил като пробив в националната сигурност на България. На същото мнение е и авиоекспертът Ангел Борисов. Според него самолетът е прелетял в опасна близост до АЕЦ Козлодуй. Той не може да не мине зоната на атомната централа. Поради което днеска и военния министър и други висши особи казват, което е срамно, отдолу беше лошо времето, облаци, нашите изтребители не излетяха. Атомната централа се охранява и с ракетите С-300. Според министъра на отбраната обаче опасност за националната сигурност не е имало, въпреки че никой не е установил връзка с самолета. Не бива да се вярва на самозвани експерти, които правят така наречените анализи за това какво правил самолета, какво правили българските военновъздушни сили. Полета на нашия изтребител беше в много лошо време, в изключително тежки метеорологични условия, с риск за живота на пилота. Така че да се хвърля кал върху човек, който се рискува живота, е най-малкото непочтено. Все пак ние говорим за от една страна за наши изтребители, които би трябвало да бъдат в пълна бойна готовност, и от друга страна в същите метеорологични условия пък лети самолет, който е на повече от 50-60 години. Твърде странно. А дали мистерията ще се разплете, предстои да разберем. За новините ОНР, Иван Кънчев.